В надпреварата за председателския пост на втори тур останаха Валери Димитров от ГЕРБ и Геннади Велков от СДС. Към тях отново се присъедини и Валери Сираков от Възраждане. Групата на спечелилите местния вот обаче тази сутрин изненадаха със смяна. Вместо бившия председател Геннади Велков, те излъчиха Светослав Славчев. Той е дългогодишен общински съветник от СДС и един от водещите юристи в Видинско. Идеята на СДС е местния парламент да вземе модела на управление в държавата и общинския съвет да се управлява ротационно. Човек, който бил председател, който може най-добре да води от всички в тази зала, който вярвате ми, така е. Това, което господин Велков току-що предложи, е нещо, което е предложение, идея. Тя трябва да бъде подплатена от едни предварителни договорки за периоди, за така нататък, за участие на политически сили в тази ротация. Така че в това, което нищо, че ми се усмихва, няма лошо. Това, което го предлага, е разумно. Насекъде, където нещата са сложни в управлението, се прибягва до такива неща. Но така или иначе, ние сме съгласни с това предложение, не сме съгласни кой ще бъде първи, това не сме го обсъждали, не сме го дебатирали. Както и да е, ние днес сме дошли да изберем председател. Това председател, дали после ще го ротираме или не, ще видим, не сме решили нищо. И така и този път се стигна до две гласувания. Причината от ГЕРБ заподозряха комисията в манипулация на вота. Знаете, че по този начин контролирам вота, всички го знаят. Ама това няма нищо общо. Как да няма? Ти си гледаш тук, защото броиш си, виждаш си, този си е свършил работата, много добре знаете кой е. Ама аз не съм видяла къде, защото ти проследи ли го къде? Аз не съм. Аз го проследих, като видя маркиран плик, гледам кой е. 17 за Светослав Славчев. Еми трябва да е на 14, ама не съм ги броила. Браво! Браво! Който не е доволен, съда. 14. Така Светослав Славчев бе избран след две гласувания и 17 гласа в негова подкрепа. Дали обаче и Общинския съвет във Видин ще се ротира като държавата, все още не е ясно.